какво е общото между гласът, метаболизмът и смелостта да кажем истината? Това е петият енергиен център. Той се намира в самия център на гърлото, регулира щитовидната и паращитовидните жлези, също така и слюнчестите и тъканите на врата. Свързан е с хормоните на щитовидната жлеза Т3 и Т4, които управляват метаболизма. На емоционално ниво е свързан с изразяването на любовта, която чувстваме, и с това да устояваме своята истина. Когато е балансиран, ние говорим ясно, спокойно, умеем да слушаме, споделяме живота си уверено. Толкова сме доволни от него, че ни се иска да го изразим. Когато този енергиен център е в дисбаланс, се колебаем да кажем важното или пък говорим много, без да сме чути. Това е центърът на автентичния глас и искрената комуникация. Цветът му е син като небето, а елементът, звукът, вибрацията на самия глас.